Аз не обичам да бягам на асфалт, не обичам да бягам на стадион. Предпочитам планина, гора. Първо заради това, че ти дава много по-голяма свобода и можеш да решиш, не си в едни релси, в които трябва да следваш, а можеш да бягаш навсякъде, като си в планината. Имаш много по-голям избор. Бягането на стадион, да речем, и в планината за мен е несравнимо, защото ако трябва да избягам едни 10 км на този стадион, времето, бягайки на стадион, ще ми се стори като цяла вечност, а тук в планината километрите минават просто неусетно. Бягането в планината развива комплексно много по-добре цялото тяло, защото с бягането по един такъв динамичен терен, какъвто ни предлага всяка една планина, първо натоварваш много повече мускулни групи, второ ти мислиш за всяка една крачка. Като бягам на равно или на стадион, единственото нещо, за което си мисля, е как по-бързо да избягам тия километри. Тук е точно обратното. Колкото повече бягам, толкова повече се наслаждавам на заобикалящата среда. Лично аз за всеки вид терен гледам да използвам различен вид маратонки, защото предразполага различно бягане, различния терен. Когато естествено е по-кално времето, избирам маратонки с по-добър графер, които да имат нужното сцепление. Когато терена е по-каменист, избирам маратонки, които да са с добър протектор отпред на пръстите, на свода. Естествено, когато района по който бягаш, настилката е по-равна и няма много камъни, избирам маратонки с по-ниска пета. Предпочитам да бягам с екзоклинове или така наречените компрес, както са по-известни, защото са много по-стегнати от обикновените клинове. Тая стегнатост предпазва самия мускул от травми, от цялата тази вибрация, която има тук, и подобрява кръвообращението, не позволява на кръвта изцяло да се свлича надолу, но държи мускула стегнат и циркулацията на кръв е много по-добра, отколкото с обикновения клин. Има доста голям избор на горнища, по-дебели, по-тънки. Когато бягам лятото, гледам винаги под ръка да имам горнище, което да спира вятъра, до някъде да ограничава пропускането на вода и в същото време да е много леко. Когато бягам зимата, наблягам на това горнището да запазва топлината, но в същото време материята да може да диша.